Здравейте, казвам се Димитър Гюров, семейен съм с две деца. За медицински център моя лекар научих покрай необходимостта от смяна на личния лекар за моите две дечица. Записах ги в първа детска консултативна клиника, където открихме един млад и ентусиазиран екип. Освен екипа, добро впечатление ми направи добре оборудваната материална база, това, че изследванията се случват веднага и на място. И също така възможността за дневен стационар. Имахме нужда от такъв в един даден момент и това всъщност доста облегчи, спомогна за лечението на едно от децата ми. Аз също съм част от пациентите на медицински център моят лекар, тъй като в медицинския център се предлага една удобна за мен услуга, а именно възможността да те обслужват няколко лекаря, в смисъл да имам няколко лични лекаря, което за мен е удобство, което означава, че никога не чакам. Контактът е много лесен с лекуващият ми лекар и общо взето това е на първо място и на второ място, защото ми е удобно, всъщност близо до вкъщи.